Знаете ли, че популярната ария на Марио Кавардоси от трето действие на операта «Тоска» «Звездите греят» се ражда преди Джакомо Пучини да създаде шедьовъра си по либретото на Луиджи Лика и Джузепе Джакоза. Този романс, който се превръща в една от най-изпълняваните оперни арии, е създаден от Пучини първоначално като самостоятелна песен. С нея е свързан един факт, който освен слава и аплодисменти носи на автора си и не лоша финансова печалба. Издателят му Джулио Рекорди завежда дело за плагиатство срещу постановчика Ел Джолсън, който заедно с още двама композитори създава баладата «Авалон», изцяло заимствайки мелодията на «Звездите греят». Спечеленото дело им носи 25 000 долара обезщетение. Извън споровете за авторство и права, които очевидно съвсем не са от вчера, си струва да се отбележи, че практиката отделни песни и камерни произведения да дават живот на популярни оперни арии също е позната отдавна. Определени композитори много обичам. Много обичам Чайковски, много обичам Рахманинов, пяла съм Свиридов дори. Мусоргски обожавам. Шуберт, Рихард Штраус, Гуно, Менделсон, Брамс. Това са съответно френски композитори, освен Гуно, нали? Равел, Дебюси, въпреки че от тях много малко съм пипвала, но за мен е много важно програмата да бъде подредена драматургически. Тя трябва да има определено съотношение. Аз исках да започна с Пучини. Пучини е много нежен. Тези песни са много нежни. Това са общо 19 негови камерни произведения, които той е писал просто така, като закачки. Той ги ползва като тематичен материал после в оперите. Само песните той е писал преди оперите. И специално Бохеми, затова исках да почна с това. Значи Соле е море, той използва за тематичен материал, за трето действие Бохеми, за прочутия квартет. Всъщност случая е дуета между Мими и Родолфо. И е толкова вълшебно така. Сред не до там известните факти, свързани с песните на Пучини, е и този, че немалка част от тях са написани по поръчка или като подарък за негови приятели. Алфредо Микаелис, който притежава грамофонна компания, е човекът, за когото е композирана песен на душата. Прототип на арията на Ринучо от операта Джани Скики. По поръчка на редактора на списанието «Къщата» Едуардо Фонсека е написана «Каза Мия».
Заедно с тази песен, в статията за нея, в списанието му Пучини разказва за любимата си резиденция в Торе дел Лаго. По-късно отново за Фонсека е композирана Тера Амаре – Земя и море. Детската приспивна песен Птиченцето пък се ражда като подарък за дете на близки приятели. В Тоска и Мадам Бътерфлай с лекота могат да бъдат разпознати Аванти Орания, Напред Темида и Инно Адиана, Хим на Диана. Морире, освен песен от благотворителен албум за италианския Червен кръст по време на Първата световна война, по-късно става ария на Роджеро от операта Лястовичката. Те са едни малки бижута, такива, едни малки бисерчета, които така, хвърлени лекичко, а от друга страна с една лека горчевина. Почини, въпреки неговия бонвивански живот. Той за мен е бил неукротим романтик. Наистина бонвиван. Той е един човек, който е живял както си е искал. Но едновременно с това, според мен, в дъното на душата си имало една носталгия, една тъга, такава, която всъщност всички големи творци притежават. Тази нежна тъга, която, особено при романтиците, тя всъщност разгъва и прави музиката така докосваща. Аз имам страшно богат песенен репертуар. Но освен нотите, то човек трябва да седне и да работи с партньора, с пианист. Затова искам също да отделно да кажа за Боряна Ламбрева, която за мен е един изключителен творец. Интерпретацията е много индивидуално чувство, но въпреки всичко Не можем да пренебрегнем това, което автора ни е завещал. Няма как. Просто си има едни параметри, отвъд които не можем да избягаме. Но мога на базата на тези параметри и познавайки стиловите в музиката, познавайки задълбочено изобщо основите на музиката, нали? Смея да го твърдя вече, на толкова години съм. И толкова години се занимавам с музика, че човек може така да претвори едно произведение, една фраза, особено когато е свързана и с текст. Защото си помислете само как един композитор създава едно, да го наречем, песенно произведение, или словесно така, прави една песен или една опера, той първо прочита текста. Той първо трябва много да се влюби в този текст. Той трябва да се потопи в този текст, той трябва да го рецитира няколко пъти, трябва да усети неговия пулс, неговия ритъм. А дали така би могло или така би могло? А дали този пулс може да смени наклонението или пък да промени плоскостта?
това са предварителни експерименти, преди той да сложи мелодията. А много често се е получавало текста и внезапно бликва някаква музика. Това са вече такива гениални моменти. Но това е голяма красота, когато срещу определена музикална линия стои словесна линия. И по-скоро обратното, срещу словесната линия стои музикална линия. Която музикална линия всъщност, истината е, така би трябвало да бъде, значи музикалната линия се ражда от словесната. И това е толкова красиво и вълнуващо, че няма как аз като оперен певец да се занимая само с ла-ла-ла. Това е просто смехотворно. Това никога няма да докосне. Това никога няма мен да развълнува, мен самата. Ако не развълнува мен самата, как ще развълнува вас? То няма как да стане. Поради тази причина е много важно човек точно това да разбере, субстанцията. А комбинацията е вече божествена. Значи началото бе словото. Би било твърде странно, ако изящен лирик и истински романтик, като Чайковски, не би се обърнал към интимното и лирично звучене на камерното вокално творчество. Всъщност композиторът на Дама пика, Лебедово езеро, Лешник от Рушачката и още големи класически произведения през целия си живот се връща към вокалната лирика. С особено внимание той се отнася към избора на текстовете. Предпочита съвременните за него руски поети Плещеев, Алексей Толстой, както и класиците Гьоте и Хайнрих Хайне. Чайковски е автор на над 100 романси и песни, изпълнението на които винаги е било тест за изключителни вокални качества и изпълнителска техника. Чайковски именно се излива много красиво към Рахманинов. А Рахманинов е този, който просто там нещата са като Ниагарския водопад. Казани спонтанно, плътно и едновременно с това.
толкова прозрачно, толкова импресионистично и толкова експресионистично. Едновременно с това не мога да не се възхитя на факта. Примерно, Чайковски, Рахманинов. В една така малка форма като песента, колко много се казва. Вертикал, такова насищане на акомпанимент и отгоре тази линия с текста, който е едно рецитиране на базата на едно изключително музициране, в смисъл от страна на композитора имам предвид. Музикално изразяване чрез думите. Или думите чрез музикално изразяване. Аз се занимавам с изкуство, откакто се помни, като че ли не мога да си представя живота по друг начин, освен свързан с изкуството, освен в изкуството. Но за мен това е работа, която е много сериозна, много задълбочена. Това е работа. Това е моята професия. Това е моето състояние, това е нещото, което съм аз и няма как да бъде отделен от мен. Но съм научила няколко неща, много важни в живота си. Първо, човек никога не трябва да се самозабравя. И никога не трябва да се взема толкова насериозно, че виждаш ли колко сме велики. Няма такова нещо. Всички ние сме хора, които са на този свят, за да учат, да работят, да се развиват, най-вече духовно. И те трябва да се стремят, смятам аз хората, аз трябва да се стремя като човешко създание, да закаля душата си. Гласът е нещо много важно. Гласът е този, който ни служи за комуникация, гласът, който ни служи за възможност да се спасим, да викаме, да плашим, да молим за помощ, да викаме за помощ. Но чисто физиологично гласните връзки не са само за да вибрират пейки или говорейки. Те са и за да можем да вършим един интензивен труд. Човек не може да вдигне една тежест от земята, ако не затвори гласните връзки. За мен гласът е индикатора, който никога не може да подведе. Ако си затвориш очите и чуеш как човека говори срещу тебе, знаеш много за него. Аз съм обожавала класиката. Някак си сама по себе си имам чувството, че личностно принадлежа някак си към класиката. От друга страна, романтиката е разчита много добре. Може би това се дължи на работата ми с инструмент. Защото владея този инструмент, въпреки че от повече от 20 и не знам колко години не свиря активно, въпреки всичко свиря, нали, все още мога, но тази детайлна, задълбочена работа с инструмента, с стиловете, с изучаването на детайла всъщност, търсенето на тембъра, търсенето на финеса, на филиграна, на противоречието, на конфликта, защото това е всъщност да се направи драматургията, да се намери дори само в един тембър трябва да се намери също драматургия. Thank you.
Това са епохите, това е възпитанието, това са жизнените травми, задължително, особено при Чайковски. И това е било, примерно при Чайковски, единственият начин за самоизразяване, без да бъде наранен. Какво е това музика? Тя е тихата лунна нощ. Тя е шумоленето на живите листа. Тя е далечния вечерен звън. Тя е това, което се ражда от сърцето и влиза в сърцето. Тя е любовта. Сестрата на музиката е поезията, а майка – тъгата. Така Сергей Рахманинов, една от най-ярките и безспорни фигури в световната култура, определя музиката. С неговото име са свързани и едни от шедьоврите на камерното песенно изкуство. Рахманинов, който с тоя бравур и едновременно с тая дълбочина и тази мощност. Знаете ли какво си представим, като слушам Рахманинов? Демон на Врубел. Това е нещо за мен е много мощно. Не, че демона е мощен, а мощта на картината. Или всички передвижници, които руската изобразителна школа показва. Тая сила, могъществото на едно гигантско платно, което като погледнеш имаш чувство, че просто ти се задъхваш, ти не можеш повече от това. Енергия. Феноменална. Или пък Глинка, който мога да свържа, да речем, с, или Мусоргски по-скоро, с явяването на Христос при хората на Иванов. Ма това трябва да кажа, че италианския ренесанс може просто да позавиди на това нещо. Тая гигантска творба, която той е творил много години наред. И всъщност смисъл на живота. И хората са ужасно разтърсени. Не ужасно, а много разтърсени. Просто са разтърсени. Просто са разтърсени. И трябва да ви кажа, че много съжалявам, че ние нямаме това. В българската музика имаме много красиви неща, много красиви, но нямаме това разтърсващо влияние. Не знам на какво се дължи. Oh,
аз изключително много обичам и ценя нашата музика. И винаги използвам възможността да пея българска музика. Винаги. При един голям процент от композиторите съществува един хиатусен такъв или такъв момент на всичките маками, които ние сме преживяли 500 години. Макамите в солфежа, това са едни специални ходове, нали, тонови последования, които имат съответни съотношения. Полутон, повече от тон, да. Тон и половина. При нас, за съжаление, са винаги тези ориентализми, които на мен ми става мъчно от тях и не искам. Да. Не искам това да бъде нашето, защото аз знам, че ние можем по друг начин. И ние имаме. И примерно един Добри Христов показва и друго. Един Черкин, който аз много обичам, показва и друго. Аз съм сигурна, че всеки човек знае неща отвъд нещата. Независимо с какво се занимава. Но понеже музиката за мен е нещо много, много необичайно, да кажем на пръв поглед да наречем необичайно като формулировка. Какво е то всъщност музика? Аз много пъти съм си задавала този въпрос и си казвам, дали всъщност и пиленцата не създават музика и животните дали не създават музика. Музика според мен е тогава, когато душата няма нужда от словоизразяване. Тя има нужда само да полети. Музиката това е звука на душата и може би по този начин ние чуваме и ние едва ли не материално можем да се докоснем до една душевност човешка. Дали ще е на определен композитор, който е създал дадено произведение, или на човек, който претворява това произведение, независимо свирейки или пейки, или дори на човек, който просто желая да си попее. Това е защото да попееш, да изпееш нещо, да ти дойде това желание, това означава, че душата ти го иска. И човек, когато го поиска, това е нещо в повече. Това е... Той идва отвътре. Няма нужда да се обосновава, да се определя в словесна форма. Няма никаква нужда.